Здравейте! В това кратко видео от Green Heroes ви показваме втория допълнителен ден от работата ни по обекта в Надежда. Днес продължаваме с отстраняване на вестници и парцали от старите тръби, а след това и тяхната подмяна. Тъкмо започнахме работа и получихме сладка изненада. Напишете в коментарите от кого мислите, че е. След като вече имаме здрава основа в апартамента на първия етаж, останалата част от монтажа е като сглобяване на пъзел. Едно по едно всяко парче намира своето място и с малко помощ от нас се получава една здрава и надежна канализационна система. Веднъж сглобено, сега ни остава да залеем и запълним кухините на тавана. За тази цел фиксираме дървено платно за него, като се стараем максимално да прикрием всички дупки с цел да няма изтичане на смес при изливането. Набързо забъркваме подова замазка с пясък и цимент в съотношение 1:3 и се отправяме към първия етаж. Тук, кофа по кофа, замазката запълва кухините до постигане на перфектно гладък пот. По желание на клиента плочките няма да се възстановяват, а новата тоалетна ще бъде монтирана директно върху бетона. След като вече сме готови с тръбите, е време да пуснем водата на хората и да поизхвърлим малко отпадъци. Няма да ви лъжем, всеки ден се събират десетки чували с буклук, а тяхното транспортиране през направените в мазето канали е една от най-трудните задачи. Хубавото при този тип работа обаче е, че постоянно се вижда напредък, а денят не се усеща като безкраен. Благодарим ви, че гледахте и днешното ни видео. Ако ви е харесало, харесайте го и вие. Очаквайте продължение.